Вашите избиратели заслужават повече. Този вод няма да мине. Но нека да ви е ясно, че ние ще продължим да се борим за хората, ще се борим за нашата родина. Ако не знаете, вашите опорки изтекоха в медиите и следете си сценария, защото просто го сгрешихте още от първото излизане, нали, за по-нататък да ни е по-лесно. Ще се борим за нашата родина. Леко ме изпревариха, но да, файла се казва разпределение на говоренето на министрите, вот на доверие, опорка. Да ви зачита какво ни чака, за да знаем. Значи, общата визия за говорене внимателно сочва към голямата картина, към колосалния напредък, който преди кабинета отлучи безпрецедентно за 4 месеца. Енергетиката е емблематичен сектор в това отношение и за това в предизборната си немощ, както казва това момченце там, вносителите са насочили своя вод на недоверие. Този вод няма да мине. Радев трябва да започне с очертаване на голямата картина в енергетиката, министър. И да оборва всяка лъжа с конкретика и да използва думата лъжа свободно. Господин Радев, използвайте лъжа свободно. Този, дето е финансов министър Василев, пише в скобичка, ако успее от трибуна, ако не преднедите в коларите. Значи, ако не успеете тук, излизате в коларите и казвате, внасяте спокойствие за цените на тока и бюджета и разбира се, посочите колосалния напредък, който кабинета навакса за 4 месеца. И разбира се, Денков, който е секретарка на Делян Пеевски, трябва да посочи колосалния напредък, който кабинета отключи безпрецедентно кратки срокове. 3 пъти има колосален в тия опорки, който го е писала колосален некатърник. И тъй като вие сте колосални титани и шишумиги, ви го оставям тук да се ориентирате като четете. Дебатите виждате. Пълен цирк, който беше ненужен да губиме времето и парите на данъкоплатците. Не е смешно, колеги. Най-отици ги е писал тия неща. Имам един въпрос към господин Петков. Господин Петков, когато правителството вашето падаше в залата на Старото народно събрание, истинската зала, вие казахте, че сте горд, че Делян Пеевски, Бойко Борисов и Митрофанова ви свалят. Искам да ви попитам, отговорете на българския народ. Сега горд ли сте, че Делян Пеевски и ГЕРБ ви крепят? Забелязвам, че дебатът, така фокусът пада изцяло върху тези неможачи, но къде са ГЕРБ и ДПС? Днес са говорили само 2 минути. Къде е тяхната отговорност, защото утре те ще натиснат копчето и ще подкрепят това правителство? На 26 май 2023 година, когато аз разкрих национално предателство. Национално предателство на цяла парламентарна група, директна държавна измяна, 4 месеца и 6 дни по-късно няма нищо. Не е потърсена отговорност. Пуснати са сигнали, но няма никакви резултати. Истинските предатели на доверието на хората сега направиха това правителство, твърдяха, че аз съм предател, защото казах истината на българските граждани. Това правителство е формирано единствено и само с цел да се краде. Но те и това не правят толкова професионално, колкото техните некоалиционни партньори от ГЕРБ. Та ние всеки ден гледаме в Народно събрание любовната им връзка как преминава през раздори и събирания. Бойко Борисов изпран, неговото дело е прекратено, Кирил Петков също изпран. Аз естествено съм подсъдим, обвиняем и подсъдим в последствие. Това правителство задейства погром в енергетиката, който държи 15 дни по улиците и магистралите на български граждани. Това правителство функционира, за да може конституционалиста Христо Иванов, ние го видяхме преди 5 дни какъв конституционалист, му разбиха на пух и прах цялата конституция и Венецианската комисия им казва, че проектите за промени на конституция са безумни. Изчакайте ме 10 секунди, госпожо председател. Огромна измама! Динкова. Освен да даде Костенурки, друго не е правила 4 месеца. И да се оправдава, че не ги е отдалила. Министъра на спорта вчера ми се обади, който си търси стаят. Господин Василев, изчерпахте времето си, дадох ви няколко минути толеранс. Има ли желаящи за реплика? Госпожо председател, защо не спирате микрофон? Има ли друг на който спирате микрофон? Аз не такива нещо, което е изречено. Няма друг на който спирате микрофон. Аз имам само 5 минути, като независим депутат. Защо не спирате микрофон? Искате да скриете истината, че те са национални предателства. Пълен цирк, който беше ненужен да губиме времето и парите на данъкоплатците.